Здравейте, приятели! Днес е един прекрасен ден, защото ще опитам да се отдавя. Не за друго, а защото започвам един много специален курс за подводно гмуркане без бутилка и акваланг. Стискайте ми палци, защото днес стартира урокът ми, а аз нямам никаква представа какво ще стане. Дивата муха започва! Едва ли има човешко същество, което да не е слизало под водната повърхност и да не е ахвал от красотата на гледката. Долу е съвсем различен свят, изпълнен със спокойствие, тишина и съвършенство. Свят недокоснат от хората. Правилата на живот там са други и съвсем различни от нашия свят и много пъти съм си представил какво ли ще бъде, ако ние хората можехме да дишаме във водна среда. Може би щяхме да разрушим и замърсим този свят, както правим с нашия. За щастие, ние сме създадени да дишаме въздух, който, както знаем, под водата е кът. Затова и се записах на един много интересен курс за фридайвинг, което в превод означава подводно плуване без кислородна маска и бутилка. Исках да се науча как да оцелявам под водата и в същото време да имам достатъчно време и присъствие на духа да се насладя на царството на Нептун. Естествено, за да можеш да се гмураш на определена дълбочина под водата, трябва да знаеш и някои основни неща, без които си просто загубен. С тези неща ме запозна инструктора по фридайв Любо Стефанов, сертифициран учител в любимата си водна дисциплина. Разчитам на тебе да не ме отдавиш. Няма перфектен рекорд. Добре. Няма нито една жертва и нито един инцидент. Заповядай. Малко формалности. Както ти казах, гарантирам ти безопасността, но все пак ти трябва да подпишеш едни документи. Добре. Пишеш, че ти си разумен, пълнолетен човек, разбираш, че свободното гмуркане носи рискове от нараняване и смърт. Добре. Тоест изцяло си отговаряш за действията и за последиците от твоите действия. Още за влизане в офиса усетих атмосферата на спорта. Цялото помещение беше буквално обсипано с дипломи и сертификати, изрезки от вестници и снимки на хора, занимаващи се с подводни спортове. Седнах на един удобен диван, разположих се и се подготвих за теоретичната част на курса. Сега продължаваме нататък. Какво е свободно гмуркане? Значи, дефиницията е много проста. Всяко гмуркане с задържане на дъха. Значи, почваме с теорията, разглеждаме съвсем простичко физиология, дишане, какво се случва като гмуркане на дълбочина и каква екипировка ни е необходима за свободно гмуркане. Думата е алвеоли. Имаш ли спомен какво е алвеоли? Нещо дихателно ще трябва. Нещо дихателно е 100%. Значи алвеолите, това ти е последното разклонение в белите дробове, където се случва газообмена, дифузията. Алвеолите са като едни микроскопични такива зранца грозде, много малки, те покрият цялата площ на белите дробове и там се случва дифузия, газообмен. Диафрагма е един плосък мускул, който ти отделя коремната от гръдната кухина. Значи, когато ние вдишаме, диафрагмата отива надолу и ние сваляйки диафрагмата, така се получава вдишването. И наобратно, при издишването, бутайки диафрагмата нагоре, ние се опитваме да сгъстиме този въздух, който е в дробовете. Когато се компресираш много на дълбочина, колкото по-нагоре може да си дигнеш диафрагмата, толкова повече въздух имаш, за да изравниш налягането. Диафрагмата, след като е мускул, подлежи на тренировка и за сила, и за издържливост, и за гъвкавост. Много е важно, когато дишаме, или така нареченото раздишване преди гмуркането, е да сме напълно отпуснати. Защо? Значи, гръдният ни кош е една кутия, в която има един балон. Гръдният кош е кутията, балона са белите дробове. Ако сме много стегнати, ние не позволяваме на балона да се разпъне. Напълно достатъчно е от 2 до 4 цикъла вдишване и издишване да правиш в минута. 4 цикъла означава един цикъл за 15 секунди, значи вдишваш за около 5 секунди и издишваш за 10. Значи основно ти трябва маска, шнорхел, плавници и неопрен. Маската за свободно гмуркане покрива очите и носа, пресъздава естествената среда на окото. Маските за свободно гмуркане хубаво е да са с нисък обем, т.е. да не са някакви супер големи, като аквариуми, ами възможно най-малките, защото плавниците за свободно гмуркане са малко по-различни от плавниците, които вероятно ти си ползва до момента. Те са, ето виж колко са дълги. Един друг елемент от екипировката, който искам да кажа е важен за дълбочинното гмуркане, е осигурителния ремък. Гмуркача е закачен или за ръката, ето по този начин, т.е. с велкро, може да е закачен и за кръка. А този карабинер минава през основното въже. Шнорхила ти служи само за дишане на повърхността. По време на гмуркането шнорхила не трябва, и освен че ти пречи, ти компрометира и безопасността. Така, освен стандартните плавници за свободно гмуркане,
които преди малко показахме, доста разпространени са, особено последните 10 на 15 години, са моноплавниците. Моноплавника прилича на китова опашка, двата крака са ти заедно. С моноплавник се движиш доста по-ефективно, ако имаш добрата техника. Всички световни рекорди в дисциплините с плавници рано са правени вече с моноплавник. След като си подготвен поне теоретически, идва и по-интересната част – самият екшън. Тази част се развива в басейна, за да можеш да пробваш на практика нещата, които си научил пред монитора. Отидохме в един много приятен басейн, където беше просто перфектно за учене. Облякохме неопрените и бяхме готови за нови знания. Дробовете ни са такава форма, т.е. най-големият обем въздух се побира в долната част на дробовете. В долната 1/3 от дробовете се побират 2/3 от обема. Значи тази част, ако не я напълниш, практически стартираш с полупразен резервоар. Ще направим едно задържане на дъха на сухо и след това влизаме в водата. Добре. Бавно искам да го правиш. Бавно и само с долната част. Нали усещаш колко много въздух може да побереш там? Абсолютно, да. И това един вид трябва да се прави преди всяко влизане. Задължително тази част от дробовете, там ти е основния резервоар. Въобще не съм го предполагал това, честно ти казвам. За 1-2 минути ще дишаш бавно и дълбоко, издишванията грубо да са 2 пъти по-бавни. Така че сега слагаме неопрените и влизаме в водата и ще правим тия неща. Първото и най-важно нещо е да се научиш да дишаш правилно. Всички хора си мислим, че понеже цял живот дишаме, значи знаем как да го правим правилно. Оказва се, че не е така. Вече бях готов да вляза в водата и да пробвам наученото за статична апнея, което означава задържане на въздух. Бавно, дълбоко, това е важно. Дишането ти е най-важно. След като се потопих във водата, застанах до ръба на басейна и започнах да си взимам въздух внимателно и бавно, както ми каза Люго, за да мога да напълня целите си дробове. Всъщност това е най-важната част от гмуркането. Последното взимане на въздух трябва да е най-пълно, а след това си готов да се гмурнеш. И така, застанах с лице към дъното, напълно отпуснат и преведох тялото и духа си в състояние на апнея. Въпросът беше колко мога да издържа. Любопитното е, че Любо ме предупреди преди да вляза, че когато усетя, че ми свършва кислорода в тялото, трябва да се опитам да си задържа колкото се може повече без да излизам. Така и направих. Когато вече съвсем усетих, че нямам повече възможност да стоя под водата, се хванах за ръба и си показах главата над водата. Тук дойде и следващия урок. Когато вдишвам след гмуркане, трябва да си задържам дъха за няколко секунди и след това да издишам, за да може да се наситя с кислород. Любо ми се усмихна и каза, че съм издържал 2 минути и 11 секунди, от което се почувствах много горд. Така поставих и първия си личен рекорд. И като сме на темата, световният рекорд по статична апнея е 11 минути и 35 секунди. Това последното не трябваше да го казвам. След като свършихме с статичната апнея, настана време и за една друга дисциплина в басейна – динамичната апнея. Тя се състои от плуване под вода с определени тежести. В случая при мен имаше тежести и на врата, и на кръста, с цел да си усъвършенствам техниката и да науча какво е способно тялото ми. Първо настроихме тежестите, а след това бях готов за плуване. Най-важните неща тук са позицията на тялото, как да махаш плавниците и най-важното – главата ти да гледа към дъното. Защото ако гледаш напред, се нарушава хидродинамиката и усилието да плуваш става много по-голямо, а тук трябва да пестиш всяка единичка енергия. Направих няколко дължини, като накрая, след като Любо ме научи да се обръщам, се пробвах каква дължина ще преплувам най-много. Няма да споменавам резултата, защото съм сигурен, че не е кой знае какво, но ще ви кажа колко е световният рекорд, просто информативно. 281 метра. Дивата муха. Дивата муха. Това бяха рекламите по BTV Action, а вие останете с нас, за да се гмурнем заедно в открити води.
В свободното гмуркане има 8 дисциплини, 6 от които са състезателни и 2 са само за удоволствие и рекорди. 5 от дисциплините се практикуват в открити води, а останалите 3 в басейн. Дисциплината постоянен баласт. При нея гмуркачът трябва да слезе на дълбочина и да изплува със собствени сили, като ползва плавници или моноплавник. Може да се ползва улово, но гмуркачът трябва да излезе със същото количество тежест, което е слязал. Световният рекорд е 128 метра при мъжете и 101 при жените. Следващата дисциплина е постоянен баласт без плавници. Тя се провежда по същия начин, както при постоянния баласт, но без да се ползват плавници или моноплавник. Плува се като в брус стила. Според мнозина това е най-чистата и най-трудна форма на свободното гмуркане. Световният рекорд е 101 метра при мъжете и 69 метра при жените. Свободното потапяне представлява слизане на дълбочина и изкачване обратно с набиране с ръце по въжето. Може да се ползва улово, но гмуркачът трябва да излезе със същото количество тежест, с което е влязъл. Често тази дисциплина се използва за загрявка преди гмуркане в дисциплината постоянен баласт, за да се щадят краката. Световният рекорд тук е 121 метра при мъжете и 91 метра при жените. Променлив баласт. Гмуркачът слиза на дълбочина с шейна или с тежест и се връща до повърхността на собствени сили с плавници, моноплавник или с набиране по въжето. Не се организират състезания в тази дисциплина. Световният рекорд е 145 метра при мъжете, 127 при жените. Последната дисциплина в открити води е без ограничения. Най-дълбоките гмуркания с задържане на дъха са правени в тази категория. При нея гмуркачът използва шейна, за да достигне дълбочина и се връща на повърхността с балон, пълен с въздух или друго устройство. В тази дисциплина не се организират състезания. Световният рекорд без ограничение е 214 метра при мъжете и 160 метра при жените. Съществуват и 3 дисциплини от гмуркане, които се превеждат в басейн. Статична апнея. Това е нещо, което правихме по време на курса. Гмуркачът си задържа дъха, лежейки на повърхността с лице във водата за възможно най-дълго време. Това е най-трудната от ментална гледна точка дисциплина. Статичната апнея всъщност е добра тренировка за останалите дисциплини. Световният рекорд е, както казахме, 11 минути и 35 секунди при мъжете и 9 минути и 2 секунди при жените. Динамичната апнея пък е хоризонтално плуване под вода на един дъх с плавници или моноплавник. Целта е да се покрие максимална дистанция. Последната дисциплина е динамична апнея без плавници. Това е отново хоризонтално плуване под вода на един дъх, само че без плавници. Целта е отново да се покрие максимална дистанция. Световният рекорд е 218 метра при мъжете и 182 метра при жените.
Може би ще ме попитате и как е започнало всичко и как така подводното плуване без бутилка е станал официален спорт. Ами много просто. Свободното гмуркане е толкова древно, колкото и самото човечество. Повече от всеки друг спорт, фридайвинга е базиран на стари подсъзнателни рефлекси, кодирани в генома на хората. През първите 9 месеца от живота си ние съществуваме във водна среда, много близка като характеристики до морската вода. Ако едно бебе бъде потопено под вода, то инстинктивно задържа дъха си за около 40 секунди, като прави плувни движения. Но бързо губим тази ценна способност веднага, щом започнем да ходим. Според археологически данни, хората са се гмуркали свободно още от 5 век преди Христа. Жените гмуркачки от Япония, наречени ама, са събирали перли още преди повече от 2000 години. Съществува информация за практикуване на свободното гмуркане сред всички морски народи. С развитието на водолазното оборудване обаче свободното гмуркане губи своята популярност. През 50-те години на 20 век обаче фридайвинг изживява своя ренесанс, като вече се превръща и в спортна надпревара. Гмуркачи се състезават кой ще слезе най-надълбоко с една глътка въздух. Жак Майол е първият човек преминал 100-метровата граница през 1976 година, а близо 30 години по-късно белгиецът Патрик Мусимо прави гмуркане на 209 метра. През последните 20 години спортът се радва на все по-голяма популярност. Организират се международни състезания и световни първенства. Нараства броя на хората, които се гмуркат за удоволствие.
Не е нужно да ви казвам колко изморен и скапан бях след всичко, което ми се случи на курса по свободно гмуркане. Но не съжалявам нито за миг. Сега преминах още едно ниво в живота си, а и нямам никакво търпение да пробвам фридайвинга в морето. Защото знам, че това е всъщността на спорта, а повярвайте ми, той е невероятно красив. Всичко е добре, когато завършва добре, както е казал философът или моят приятел Мечо Пух. Честно казано, никога не съм предполагал, че човек може да прави такива неща под водата, при това почти без никаква екипировка. Това за мен беше един прекрасен урок, а за всички нас поредното доказателство, че човешките възможности са неограничени. Аз съм Оги Начев, а на вас пожелавам лека вечер с програмата на BTV Action.